Здравейте, приятели на риболова! Казвам се Георги Миков и днес ще ви заведа на Самотраки. Часът е 2:05, отиваме да съберем групата и се отправяме към Александрополис. Следващия апдейт ще бъде когато се съберем и вече сме в колата по пътя. Айде! 12 o'clock midnight. Ето го момчето с тортата от преди малко. Рождения ден е отпразнуван. Взехме го от мястото на събитието, така че е готов. Кажи нещо на публиката. Няма какво да кажем на аудиторията. Ахтунг, ахтунг. Честит рожден ден, Свей. Отиваме да направим подаръка за рождения ден. Ще се видим след малко. Добър вечер, часа е 3 без 10 и вече се събрахме всички. Групата. Отиваме, пътуваме към Александрополи, така че ще се включим от ферибота. Ето палавник за малко да го изпуснеме, обаче е в играта, така че багажа е натоварен, тръгваме. И така, вече сме в Александрополи, часа е 8. Взехме билетите за ферибота, предстои да се качим на кораба и отплаваме към острова, където вече се надявам да се случи нещо по-интересно, което да покажем. Така че stay tuned, виждаме се след малко и се чуваме. Така, това е ферибота, на който ще се качим след малко, за да отплаваме до острова. А тук виждате и самото пристанище с лодките. Това е градчето Александрополи отзад, а това там е фара, който е прословут за града. Така изглежда и самото пристанище. За сега времето е спокойно, предстои да видим ще има ли вълнение. Ето, не издържахме на напрежението. First cast на место. Действаме. Е, така се облизват и момчетата сега, като знаят какво чакат. Какво предстои? Любимото кафе на любимо място. Ферибота, град Александрополи, откъдето ще отплаваме за Самотраки. На здраве! Дабълджи на линия, вече на кораба. Очаквайте включване след малко от острова, който е точно пред нас и ще ви покажем Атака, мадафака! Айде, бачкай! И така, приятели, ентусиазма сред групата е сериозен. Мога да ви покажа, всички тръпнем в очакване и сме крайно нетърпеливи да успеем да хванем някоя туна. Ето го човека, който не е спал цяла нощ. Така, първи стъпки на острова. Ето го! Ето го! Ха-ха! Няма как без биричката, това е задължителен аксесуар по време на риболов. А тук сега са и едни от най-вкусните гироси, които ще опитам да покажа. И там цели пит. Ги ме питат как се живее 100 години. Е, това е. Гирощето, совлаки, биричката. Ай, шишче! Нарок! Айде, първи кастове на новия сезон на мястото. Да видим. Ей, дорадо, огромно! Огромно дорадо! Огромно дорадо, ей! Оу! Оу! Айде! Да, поставил съм го! Айде!
Излизай, бе! Това е огромно дорадо! Давай, давай! Идва! Давай, идва, няма как. Канджата! Наско, вземи канджа! Споко, ти го изтегли. Ще го извадим. Много тегли. Давай, дърпаш го. Вадиш го, давай. Идва, бе. Няма страх. Това е огромно дорадо! Взели сме канджата, взели сме. Там около него, защото може да има още нещо. То те са под ветри. Хвани малко по-нагоре. Айде на живо от събитията. Това е едно огромно дорадо. Канджата! Наско, вземи канджата! Некой да вземе канджа! Това е огромно. Давай. Давай! Айде! Дай да пъвай! Леле, това е 20 кила! Да, моля! Моля, това е огромно! Леле! Майка, това е огромно дорадо, това е 30 кила! Айде! И така, приятели, след вчерашния епичен ден, днес сме ден 2, първи кастове за деня. Колегата тук хвана един паламут. Да видим как ще тръгне деня. Това е обещаващ знак. Вятър е северен. През нощта се е обърнал, което е прекрасно за това място. Да видим как ще се развият нещата. Паламуч! Пробваме да поджигим един нидълджик на 60 грама. Пък да видим какво ще стане. За сега положението е 0. Отлив силен. Чакаме. Забравих да снимам с камерата едно бейби смаятико като за начало на деня. Може би около 400-500 грама. Айде, батко. Хоп! Отдадеме малко на почивка, че е нещо много тегаво. До сега мятахме халуката цвят 32, брутален воблер. Братле, какво става, бе? Добре ли си? Светли, всичко наред ли е, брат? Кълве ли? Ясно. Добре, събирай витамин D. Аз отивам да скуба туни. Пристигнахме на черния плаж.
Предстои да обловим и тук да видим има ли движение на риби предвид слабата активност на острова в момента. Място е изключително красиво с характерен релеф. Много красиво място. А и козите не липсват, по пътя видяхме доста кози. Така реших да опитам да половя малко октоподи, след като в момента на черния плаж просто няма активност на рибите. Такъв, с който ще ловя е Shimano Stradic размер 4000 XG, т.е. бързо оборотен. Варицата е Black Force на американския бранд Hattie Rice с акция 1456, по-точно тест по примамки. И тази октоподиера, която вчера успя да ми хване 3 октопода, които обаче бяха маломерни и съответно плуват отзад. Айде да видим сега. Ще се случи ли нещо по-интересно, което да ви покажа. Проводката, която използвам за октоподи, предимно това е, оставам октоподиерата, която е с 20 грама оттежнение допълнително. Оставам да пропадне, след което започвам да обирам съвсем леко, стържайки по дъното, с доста чести и изразени паузи. Туни не хванахме. На него са турили такова. Ама май. Си имаш ли повече от дърви някакъв? Не може. Ще ядем ли ярешко? Има дори повече да ядем. Кози да искаш. Това, виж има канче. Фани го. Пуш, спри! Начало на ден 3. Вече сме с един човек по-малко, отпадна поради здравословни причини. Изгрева е брутален. С колегите сме тук и действаме. Мачкай! Ус! Мачкай, Гришо! А така, я ще глада, айде! Така. И така, ден 3 на терен, убиеца. Пак сме тук. Упорстването продължава. Търсиме братчето на рибата от онзи ден. Айде! Ей! Махи! Махи! И така, кратко включване от косата. Трети ден вече сме тук. Освен Гранде Дорадото, което излезе онзи ден и вчера малкото Маятико, абсолютно нищо. Няма движение. Един празен удар имах днес на дребна риба, която не се закачи, но като цяло нула. Времето е перфектно. Има вълни, няма слънце, облачно е, така че просто времето е с нас. Вятърът е южен, разбира се, но пък има и силно течение. Знаете, че в силното течение се движат и рибите, така че се надяваме все пак да излъжем някоя до края на деня. Stay tuned! Ай! Така, ден последен. Неделя. Виждате морето. Брутален вятър, който няма да ни спре да отидем да опитаме да хванем някаква риба. Сата е ето там. Отиваме да смажем днес. Вече чаянието е пълно. Да продължаваме. Самотрачко време. Така, приятели, вече сме на ден 5. Неделя е. След малко хващаме ферибота за Александрополи. В момента се намирам на пристанището. Моите хора отидоха там да мятат в момента, защото се извади един хубав лефер.
приключва нашето риболовно приключение доста успешно, поне лично за мен. Така че останете на линия за бъдещи видеа, защото сезонът тук на Самотраки тепърва предстои. Ще има още много кадри, много риби, надявам се. Така че ще се радвам да споделяме тази емоция заедно. Ще се видим когато тогава. Слагаме край на риболовното приключение!